Аре, готови ли сме проучвателно пускане по лале, първо за сезона, лекичко, качили сме се байковете, просто да видим пътеката тук ли е, как е, какво състояние, съвсем лекичко тук, звънката и с Стенли, крос кантри маниатчето Стенли. Ще го пуснем по диеч пътечката. Айде, готови ли сте? Айде, пакарайте. Ще вода. Аз... Малко мокри коренчета. Тук дясно. Лъзгаво е. Да, лъзгаво си. По принцип от тук по-добре е тук отгоре. Е така. Хоп. Защото сега аз където спрях не е най-подходящо. Супер. Да. Че аз спрях на доста лошо място. Минаваш ли? Тук е доста хлъзгаво. Оп, оп. Не трябва да се спира. Тук централно. Целиш го централно тук. Стенли? Ще го кажем. Да. Бута. Да, като спреше гадно. Сега. Тука. Да, така е. Ела сега ти кажа това как да го минеш. Тука ето абсолютен център. Ето абсолютен център, разбираш? Добре, ела да го видиш. Добре, спри там. Няма дроп. То е... Виж, иначе с друг път да знаеш, абсолютно в центъра се минава камък. Тя предната гума пада и на този камък. Аз го минах почти без скорост. Само малко по-трики е, да. Надолу става по-окей. Това беше тейлото тук. Дай, не спирай! Валио, тук като спреш, не мога минеме после. Караш тук, не се спира. Не, централно. Но тук не трябва да се спира. Защото сега нямаш скорост с камъни. Трябва да се върнеш малко, да. Там където Стенли. Тук ти 20 метра са гадни. Не са гадни, а просто не се спира. Чакай, опа. Опа! Добре, де. Мини в ляво. По-добре. Че не се бях закопчал. Ето тук вляво стене. Така. Без да падаш като мене.
Много мокро. Сега чакаме стене. Виж сега, като е толкова влажно, си е предизвикателно. А? Мокро, влажно, много кореняк. Да. Като е сухо, окей. Аз ти казах, че ще е мокро и... Не, няма да е принцип. Абе, кара си се. Абе, да, ама не е ок. Не. Той надолу ще е така тегло. В смисъл, хамак също ще е мокър. Ролер костера ще е мокър. Едно време камък само се скачеше. Сега гледам, че има тук такова се сложили. Виж, да е по-лесно. Тук си измислих някаква линия. Да. Тук внимателно. Тук се подпираш. Ляво. Тук не мога да се мине лесно. Оп, тук спирам. Давай. Дай отгоре, дай от тук, дай. Давай. Не, аз като не го знам, няма как да му дам. Да, трябва да е сух. Просто си трябва да е сух. Дай. Газ. Така дръж горе. Не, бе. Тук го минаваш, бе, какво ще спираш? И тук сме дясно. Тук е малко на карате. Тук сега изчакваме. Тук сега се минава върху камък. Няма дроп. Сте ли чули?
Тук минаваш върху камъка, няма дроп. Ето тук как съм се пребивал. Баш в края на пътеката. Ето тук, на скорост. И те смъква, като направиш грешка. И та-да-да-дам. Минаваме лалето. Е там скокче, виж. Да, не го помня. Елата, Стенли вече си пускал, лале. Айде, гасна скокчето. Сега честно да кажа, ако не беше кално, е много яко. Абе така мокра. Мокра е тегъл, аз съм я забравил. Нали, трябва да я пуснем веднъж сета, какво беше? Почвата е окей, ама скоро не се казва. Гарантирам ти, че ако мога да я пуснем още 3 пъти, ще я караш вече бързо. И на това състояние. Още е бързо, но не е. Кевите си каже, дай сега да хора да я пусна. Не. Трябва още 2 пускания, но принципно трябва малко да изсъхне. Да дръпне. Ей, гоченце. Банда. Стигнахме до хапачето. Хамачето. Добре, изчакваме се на някакви места. Мисля, че ще е калничко. Така че... Уа! Изях някаква муха. Отвратително. И това му се е бало майката тук. Оу! Как хлъзга, майко! Да изчакаме стенето, банката. О, майка хлъзна. Бурто. Не се забавиха. Не стана нещо. Да, но не.
Его Ванка. Бая лъзгава, а? Бая лъзгава. Да. Ето как поднесох на този завой. Ево Стенлито иду. Ето камък, сега тук го фърляме. Фърляме камък. И сега Ванка, тук е разликата. Стандартно пътеката продължава направо. Сега ние завиваме тук. Готови ли сте? Не знам. И аз. Ама е готино. На тази калватници. Оле, каква локва. Майко, каква кала. Ако не е кал, е супер, но не държи много. Преницата е направо, иска да си ходи. Да. Видя ли тази част? По-така бе. По-скоро са. Она има един рок гарден. Ляво, дясно и свършва. Тя малко да събера въздух. После няма спиране надолу. Нямаш почивка после изобщо. Аз съм слаб. Има няколко скокчета. Да. Или спираш и ги преджапаш. Готови ли сте? Аз не знам в тази кал как ще, но да видим. Че те искат скорост. Тука. Това е разликата. Да бе, знам. Тъй наречения хамак 2 било това. Като гледам страдата. Кауньо. Сте ли появили се? Да. Оп, само че в тази кава не може да се спре. Оп. Знаеш ли го Виктор Енев? Виктор Енев, знаеш ли го? Ево. Видя ли го това скокче? Много яко. Да.
Метна ли го? Да, това. А, така. Виктор Чурс, да. Ако не беше кално, ще е още по-добре. Не бе, добре бе. Няма да се отпускаш нова пътека кална. На ролера ще е такова. Това е другата дупка, ама са е кално. Това. Ма са е кално, не мога да спреш тук. Знаете ли кой е правил тази пътека? Не, ама отскоро. Аз си карам за втори път. Аз без исках я фанах. И аз така в миналия път. Мега е пътеката. Само малко кално да има. Аз това като сухо направо ще се лети. А? Много яко. Викам, че направо ще се лети като сухо. А къде излиза? Да. Излиза на ролера, преди ролера. Дали? А, Аз си викам да не някъде друго да излиза. не. Ево. Така, да. Но там, където свършва това. Тук ужас. Малко е станало. Fucking sucks. Какво става с тебе, че състезаваш ли се? Да. Горе-долу. Горе-долу. Малко по малко. Много яко. Само да е сухо, че. А, Той с просто кръв ще е много добре. Става си? Няма нищо опасно. Даже- Вече ме кара силно 15 000 пъти. да. Ма сега ще е кално сигурно. Не, вчера я карах. Не е ли? Супер. И има нова и на тая. Знаете ли? Да, вляво. Ляво. Ама нещо не ми се видя. Ама много по-забавно от другото. Другото Виж пускаш спирачките и да. тя после се включва смисъл да ме пропуска само яката част. А така да е тъпата част на цялата. А това? А скокчето? Не го ли спускаш така? Не. Аха, той е след него. Да, след него. Сега карай ще я покажа. Ай, Ваню, дай. Дай, след Виктор. Паси майка ти дървото.
чакам Стенли. Ти давай. Тук... Оле-ле! Тук малко изпуснах качването. Много кално и няма скорост. И качването се изпуска. То трябва така да имаш скорост. Иначе не става. Окей. Знам следващия път. О, не! Окей, пътечката е мега забавна. Да. Хареса ми. Макар че изпуснах няколко. Аз два. Да се отъпчи, да не е мокро. То са дори не е мокро, просто е... Ето го Стенли. Хубаво е, добре. По-интересно от тук. Иначе си прав, там е 220. И нищо интересно. И сега тръгнем тъмън се включва в нея, е тук. И хваща тази дясната, дето е с... О, в Кембърли, какво беше тя? Да. Така. Къде си го взели с този екип? С вас така? Мани, бат, знаеш колко съм му казал? Кажи му го като професионалист в XC. Кажи му го като професионалист в XC. Ма вие, катерите ли нагоре или? Да. Качихме се отдолу. Слага една фанелка другия път, бе. Не се вписваш. И по-рушови гуми служи според мен. Аз нищо не се вписвам. Скила не се вписвам. Екстра си, бе, я не се оплаквай, хубаво си караш. Знаеш, кой с шосей, кажи искам. Да, Тия шосейките са само за зона 2. зимата от студ също пак. Така ли? Да. Дята, да. Някой. Много пътите... Особено тия пътеки като караш. Да. Има страшно болка. Има. Сега тук ми пречи има един десен, доста трябва да го отвориме. Трябва да се вика, от тук го отварям и го взимам. Малко се изложих. Тук ще се пребия по тия кал. Кялно. Не е готино кога е кално. Чай, по-настигнем тия двамата там. Ще замотах.
леко или до Алеко? Валето, да, от средното. Да, аз се качих до Алеко. Най-добре хванах този даунхила. От най-отгоре ли? Да, бе, Ние го хванахме от средата. От къде от средата? От пъти, където пресича. Аз оттам го хванах. Да. Това е почти най-горе, той имаш... Имаш още Ама малко. беше бая кален. Много кален. И ние го карахме, за да видим какво се случва. Нали, бавничко. Другата е по-готина. А? Другата е по-готина. Обиколна ли? Да. Ма сега знаеш каква ще да е кал там? Така ли? Аз не съм я карал с това. Не, сега ще да е смърт. Мисля, там по камъните е окей. Ма сега ще се през тия. Да. Ама сега ще се през тия корените там пари това какво ще е. Да, сигурно. Не, ще е гадно. Ама той там си беше камън. Камън. Ама тук примерно е супер. Да, екстра става. Банко, аз мисля, че се накарах да ти кажа. Не виж колко батерии имат. Ама още 30%. Колко? 30%. Аз съм на 30, ама аз съм нагоре. 52. Това ми е... Енил... Аре си, ти ще го качиш без батерия догоре. Пеше не ходи. Аз съм с малката май. Не знам колко. 650 или 600 или нещо такова? нещо такова. Час и половина издържа. Ама на макс. На турбо, на турбо. Мургаш класик и ми остава Не. много малко с тая. На Мургаш класик и нали. Малко, ама на турбо само. А това каква е? 700. Ама с колко подпомагам? 90 ньютона. Са на турбо. Да, турбо на предишния за час и 34 го вземахме. Утре мисля да дойда пак и да въртна хамачето. Пак с ролер костерчето. По-бавен от тия с чиповете. Хареса ми. А ти нямаш чип. Не, Толкова имаш чип, много ще умира батерията. е доста да. То ямката има чип. Ама... Ако караш над 30 и нещо ще умираш. След това. То има чип и като го сложи на еко е колкото моето турбо. То не прави никаква разлика. Яко, че си на над 25. Да. Иначе тук на 25 и спираш. Да. Когато не е сезон, какво правиш тук? Сега съм си тук 2 седмици, трябва да завърша университета. Добре. Още момчето тренира, не е като те. Днес уж трябваше да тренирам, а нещо не... Това. Абе, не се чувствам добре, не се наспивам, нещо и решихме да... Много гално това се спавят и аз нещо не мога да спа добре. Това е и черви, нали ги знаеш, те да. Много ми падна изведнъж. И на мене ми се Средния сглумоля си пулс. човек. Някакъв вирус нещо. Не усещам, ама... Аз направих няколко тежки карания и ми се взриви. И Да, той е- сега лека по лека, докато се оправи. Да, зависи. При мен не е нормално. В смисъл, аз като съм свикнал, нали... Ти си спортист, не трябва да. Значи е паднал, значи има нещо. Не, то проблема е, че е паднал и е паднал примерно една седмица. И примерно на мен, нали на всеки му е индивидуално. Тебе колко ти е нормално? Еми 38, 9, 40. Леле, ей, червито. Да, ама аз съм търт. Според. Моето нормално 80. 80 си, Което е да. ниско. И сега в момента ми е Доста. залепено на 60. И това бодибаторите не ми стига над 80. Аз спа по 9 часа. Да, защото не мога да... Спа като А гледаш ли там Deep Sleep, REM и тия неща? Да, бе. Защото Deep трябва да имаш там колко се води, час и половина, 2 часа да е Deep. Най-важното е resting heart rate, Да. който и той ми е дигнат. Колко ти е? Почти 50 ми е в момента. Дигната за спортист, той моя е По 48. принцип ми е 40, в смисъл до 41 пара, 42, Да, толкова ти 43. спортист, млад И трябва те да е всичките ниско. като се дигнат Да. или нещо като се такова, значи има нещо. Ти влизаш това с тренинг режима и дори да правиш обем тренировки и такова, то няма ефект. Не бе, да, то по-добре да не се мъчи деца. По-добре да не се мъчиш. Примерно все имах пак. интервали, ма треньора каза лекичко. Чил. И да, и това е топ, защото надолу дигаш повече пулс. Факт. Забавно. Еми добре, айде приятел. Айде. Всичко Аз съм най- нагоре. Успех. Мерси. И да другия път да сложиш едно джърси, такова отпуск. Може фирмено. Да. Виж, Викторе Соши. Да. Дойде колата да нудя някой 2 евро за автоли. Айде. А вие сте спрели тук колата някъде? Да, е там долу на Вие спирт. затова имате толкова батерия. Да. Ама иначе къде тази живее, мен ми е топ, аз живея в Бистрица. Само излизам и знаете ли къде е пътя за Междинна? Да, знам, ти по него качваш. Еми, качвам с Витоша на Витоша 100, от мен Да, на да, Витоша 100, карам по рамото и там само нагоре. Да. От Бистрица е топ. И мога да се прибера. Няма, аз съм далеч. Един стъпо е, че всички тези пътеки, къде са, примерно Копитото, другите, не Далеч мога да ги карам от нас. далеч защото си. само пътя да се върнеш Не, после по далеч. асфалт или нещо, ти Далеч. нищо не мога да направиш. Ама, добре. Не, това Айде. е екстра. Айде. Момчета, добре покарахме.